Има и много българи, където просто тук. Какво снимаш? Снимай! Гледай! 3 крона съм взимала, 5 от сутринта. Срещнахме тази жена пред магазин в Гьотеборг. Защо трябва да просиш тук? Защото няма какво да ям. Защо не ми снимаш къщата в България, миличка? Този мъж е един от многото, които видимо не се занимават с нищо в Швеция, но също имат стройна версия за така наречения бизнес. Тук съм шел и скупим една кола. 5 крона! Оказва се, че мъжът и жената са семейство. Казват се Надежда и Христо, живеят в село Дреновец и са разследвани за лихварство. Твоята работа да обясниш на властите да ни дават работа и да обясниш тук на хората, че ние умираме от глад. Къде умирате от глад? В България! Те ги беха забърсали за лихварство, за такова, обаче нищо не излезна. Отиваме да снимаме къщата на просекинята, както самата собственичка Надежда ни препоръча. Да ми снимаш къщата, да видиш къде живее. В двора има покрит луксозен автомобил. По пътя срещаме брата на Христо, който ни отвръща традиционно. Не ме снимай, ще изгледам вънка, ще щупя камерата, бе! По-късно брата признава, че къщата е на хората, за които питаме. Надежда се казва свекърва. Христо е свекър. Така да, за тях питам. Да, те не са в България. Ще ме пуснеш да влезем? Не може да ви пуснем вътре. Не е законно така да влизаш. Що да живеем в мизерия? Заминават ли хора с тях да просят и после да им връщат парите за транспорт? Не. Докато обикаляме, ромите са викнали кмета на община Ружинци, към която е Дреновец. Кметът е дошъл, за да ни обясни ползите от просията. Откакто заминаха те за Швеция, специално тези роми тук от село Дреновец, кражбите намаляха. Няма нищо лошо, че валутата оттам носят тук в това село Дреновец. Видимо е по-добър живота в селото. А има ли организация? Няма организация. Няма такъв лихвар. Няма такъв лихвар. Тук имаше за един се говореше, че е лихвар, имаше разследване срещу семейството, срещу съпругата му и на финала стигнаха до съда и на съда всичко отпадна. 3 крона съм взимала, 5 от сутринта. В Швеция никой не очаква тези хора, които просят, да имат къщи. Да имат къщи. Защо не е ли нормално да има някаква къща? Това къща ли е? И се радвам, че тия хора работят и ако заминат пак да работят, е още по-хубаво. Работа ли е? Моля? Не е ли работа? След като ние не можем да им създадем работа тук... Господин кмете, вие сте представител на държавата и на властта. Какво значи това? И вие ми казвате, че държавата единственото, което може да направи, е да ги изпрати в чужбина да просят. Така ли? Не казвам, че държавата да ги изпрати в чужбина. Никога не съм казал такова нещо. Значи просто казвам, че ние не можем да създадем работа на тези хора. За мен просията е работа. Аз се радвам, че те изнасят парите на уния хора и ги внасят в България, ги внасят. Вие сте представител на властта. Да, представител съм. Какво трябва да направим? Нищо. Оказва се, че в България, българската държава няма решение за тези хора. Значи аз ви казвам, че за нашите хора на този етап нямаме никакво решение. В село Дреновец пазара на недвижими имоти е раздвижен. След горбет за милостиня в Швеция, роми масово купуват стари къщи. А кмета се гордее, че селото е живнало, без да коментира възможно ли е сам човек да изкара хиляди, без да събира изпросеното и от други. С просията тия са начи около, може би, 2 години. Това с тия. Той ми каза, че е купил за 8 или за 9 хиляди лева, ако ме не е излъгал. Добре, да, шведите, ако ви изгонят, вие какво ще правите? Не знам какво ще правим. Не знам. Ето, тук живеят други. Тоест, пазара на недвижими имоти се води от ромите, които просят в Швеция. Да, изкупиха тук. Долу, щом се купуват, значи това е добре. Всъщност, тия села стават ромски. Явно след години ще станат ромски. Ама те не са лоши хора, ромите. Но тия са по-естествени, тия са по-земни, не са такива нагли. Кмете, ако обичаш, карай! Не да ви ти Защо не ти снимам къщата? Ама нямаш право, коя си ти? Аз съм си, аз на моята къща, аз не те снимам. Прибери се в къщата, няма да те снимаме. Ама не искам да ме снимаш, бе. Прибери се в къщата. Не, добри са. Това момче, баща му почина, беше много добър. Той беше повече така като тартор тук на тия роми. Просенето не е забранено. Никой няма работници, никой не е шеф, никой на никой не е нищо. Това не е вярно. Какво ще докажеш, че не е вярно? Вие не помагате на хората, вредите. Не можем да ти дадем сега, че е предизборно.
Ма това са вашите гласоподаватели? Как да не са? Мои са ми. Венцислав Ванков е кмет на община Ружинци, трети мандат. Преди 12 години стартира в политиката, издигнат от група роми, а кандидатурата му е подкрепена от ДПС. Следващия мандат е под крилото на ДПС и БСП, а сега за трети път е подкрепен от БСП. Въпреки че отстраняван от длъжност заради разследване за злоупотреби в особено големи размери, към днешна дата Венцислав Ванков е оправдан. Обмисля да се кандидатира отново, пак от ДПС или БСП. Не ме откри ДПС, аз открих ДПС. И аз отидах тук при един ром, от ДПС викаме, моля ми издигнеш да такова, да, можем. Отидахме в централата, Доган, Демел Етем тогава, къде си им дал. Одобриха ви? Те, какво да направят? Те тук нямаха тогава никакво присъствие, нямаха. ГЕРБ са ми опоненти, те ме отстраняваха от кмет, какво ли не правиха, с мен ме подиграваха. Обвиниха ме за 500 000 лева сума, че съм откраднал от чистене на речно, превентивно чистене на речно корито, там баластра съм продавал, а то не съм продавал никаква баластра, не съм продавал. И нали това всичко се доказа, ама... Община Ружинци, на която Венцислав Ванков е кмет, е сред рекордьорите с новозаписани жители по настоящ адрес. Ако миналата година са били 16, сега са скочили на 328. Както за просията, така и за преселението, кмета има своя увлекателна история. Тук има чешми разни и казват, че лекуват това очите да виждаш по-добре. И доста хора се регистрират тук. Проявяват интерес, значи, към селата. Въобще за всички села става въпрос. Просеците не искат да говорят за занаята си, а другите хора от селото извън този кръг категорично отказват да застанат пред камера. Само семейството на Георги Миловски коментира новодомците. По-добре, че се махнаха от тук, да ги няма. Тук иначе по цял ден летат с коли. Какво си иска така правят? Никой нищо не ги контролира, ни нищо. Включвайте ни детски работа, ни дайте нещо. Как ви се струват? Това е трето качество в България. Кое? Трето качество в България. От съседното село отгоре. Ги изгониха и останаха. Тук дойдоха и няма спиране. Циганска работа. Разговорът с дядо Георги и сина му пред тяхната къща се оказва труден. Представители на новите инвеститори идват от другия край на улицата и ни прекъсват. Си гледате работата, занимавате с хората, не ми е ясно. Вижте хубави тук имаме. Какво искаш от този старец? Моля ми кажеш какво искаш от старец. Ма ти коя си? Събрание ли правиш старец? Качи се колата си отивай, моля се. Идей да викаш да ти не си никакво да ги гониш тук. Може си се чувашо. Аз не се карам с тебе, мълчи. Не само бой. Само бой ти оправя. Але сме професор Просъци. Май, аз съм 88 години. Не би ли страх? От кой? От тие? Боже, пушка да си изстреля, не ме страх изстреля. Чакай сега. Влизай вътре, бе. Влизай вътре. Влизай, че нямам пари за съндуци, бе. Тръгваме си от Дреновец, след като разбираме, че тук купувачите на къщи заедно с имотите си са купили и влияние. Разпореждат се с съседите си. Кой с кого, кога и дали да разговаря. Ние, които идваме с въпроси, сме неканени и нежелани. Ти не де да снимаш. Бегай с тази камера на там, няма да снимаш нищо. Разбрали? Не бегайте там. Качи се околата си, отивай. Няма как да стане ти да ми кажеш кога си тръгва. Ама че направиш среща, че ще направиш, че чупим на камерата, не де да снимаш, ей! За дядо Гошо е вредно да изказва мнение. Пращат го да почива и да не забравя, че не са комшии за един ден. Що теж да се мразим, че сме комшии? Речем ли, гледай си като човек сега. Отивай си, гледай, почивай. Да си отива да не викаме. Нека си отива стареца вътре. Отивай си вътре. Ще се върнем в Дреновец. По изборите. За да видим влиянието на лековитата вода върху новозаписаните близо 400 нови жители. И за да проверим как е дядо Гошо. Единственият, който се осмели да протестира.